мой концерт си направи любовница. Здрасти, как си? Здрасти, благодаря, добре съм. Ти как си? Какво правят любовниците, пожарите и така нататък в песните, които пееш, разбира се. Които помним всички. Любовниците може би вече са станали съпруги. Да. Съпругите са станали любовници. Айде да го изпеем малко. За мен ще е чест. Кое? Любовница. Що ме щастлив, защо му е любовница? Щом си добра, защо му е любовница? Щом до любов с друга се е стигнало, значи с тебе нещо му е липсвало. Обичам те. Да живеят ретро певиците. Ретрото могат да бъдат актуални винаги. Абсолютно, да.